Druid Coral, ou são Skid Coral, e tu primeiro é o osso, e tu vais torre episódio de Minecraft, Skyblock, a só que tem de fora. Zapalixa, Zapalixa! Dosta de Brona, tchau! Não, prosto perfeito, não? É já estou. É. Kiki Creative, velho. Dá, pois não estou da moeda só. Dá, se eu estou com esse guy. E depois vai lá para mim, mostro. Tira o xiri mal costro, acho para o. Tá. Tá. Tira o xiri outro, acho para a moça. Gemot no host. Така, ако обичаш, подай ми нещата, които паднаха от миналото дърво, плюс дърта, дърта не ми трябва. Кобалстон. Е, взимам, че се има толкова много. Е, да, като ги купая аз има, като не ги купаеш няма. Казвай, казвай да няма. Ми няма. И знаеш кое е отиши дървото там? Първо трябва да оголимя платформата, не че ще изпаря всичко, може би. Може би, не знам. Оголимяваме тук. А! Е... след 2-3 епизода. Сигурно ще си направим портал към Недър. Може да. Не знам точно. Така. Свършим кобалстона. Е, що си го сел всичка, сега трябва да купая. Дай ли да купая? Как си... А, това. Оп. Ей, а где мога дърво, че няма никакво? Знам, че нямаш никакво. Човек ми дечо пише с парът, където е. Всичко. Човек не де прете, защото виж. Пък няма ми кирки. Тя ще щупат. Не, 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 няма чупа. Така, идеално. Ма, оп. Вече мога да щупна този дър, защото... Да, но... Да. Пана... Фида... Ох, повод взе. Ще чупа дърта тук. Е, ние пак си трябва да го щупим, да, де факто. Е, ма няма, той не трябва. Е, да. За газинка. Към... А. Това е добре. Е, така словата ще стане някакво грозно. Е, те е живота. Знаеш какво трябваше, знаеш какво ще го направим? Е, остей тук едно купче дърт за дърво. Остей го това тук. Знаеш какво трябва да направим? Не. Дай, дай, сега ще го направим. Е така. Да се замрази водата. Се? И след това ще поставяме. Е, топа не възстане. Не възстане пак. Е, това тук трябва да го оставим, човек, защото... А, или всичко ще го направим от кобалстон? Не, а така. Дай малко кобалстон, аз ще го правим. Че е твой мушет? Ще ги взема така. Опа. Аре, бе. Опа. Тук бърках едно купче, две даже. Само да не падна. Е, това не дей го чупи, изчакай, изчакай. Добре. Айде да го направим с тубички така. Ще е по-гладно. Така. Колко дърти имаш? Колко правих... Тук бърках едното купченце. И отдолу това трябва да вземем. Не, това ще го оставим. Ще вземем това тук. Става ли така да го разширам? Ех, майката. Ето така.
Да го следя. Успя ли да взема всичкия дърт? И... Всички имаме бедрок. Къде е крафтинг тейбъл, ако може да ми кажеш? Не, не. Е, остави, защото ако паднеш, лошо се пиш. Е, така тук се отпада. Добре, служи и честа тук. Честа е и тук. Не, честа го служи е тук горе. Не, честа го служи един е тук. Се направим още един. Ех, няма. За начало не ни трябва втори. Служи го е там, от друга страна. Не ти ми се причи, трябва да го чупа на ново. Не, бе, и те сега, да. А, е така. Три часа чупа, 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 чупа. Дърво. Пречици. Оп, трябва да сложим другото дърво, изчакай. Цък. Като за начало, имаме ли кобълстон? Имаме. Оставам дърво, което е много важно. Правя две кирки, изкупаем кобълстон. И това е, мисля, че. Така, имаме точно за две кирки. Ела. Ела е? Или твоите я оставам тук, че оголимя, пък аз... Да. Е, то пък изгоря. Как се изгорило? Е. Това така... Това да, това е доста досадно, мога да ви кажа. Повярвайте, не искате да го правите. Е, ти не си имаш, а и то... Е, да, но така е нужно. Да. Сеща точно колко блокчета беше острова, който се намира? 6000 или 600 нататък? Трябваше да погледнеш в описанието, като вземаш мапа. Като го текнеш по-точно. Колко? 600 ма беш. Да, защото има остров. И може да продължим сървайвал. Да. Дори. Очаквайте скоро сървайвал. Да, сървайвал, когато свършим скайблока. И може да сървайваме на този остров, който се намира. Би било доста интересно. Я ми да е малко такова. Шака има 27. Две ябълки, които паднаха. Кофта остави. Заповядай. Ето. Е, що си ми взел? Остави човек. Остави сралчите, защото са важни. Ето, аз остава всичко. Да, къде ти кирката? С мене. Е, две, защото пък ще трябва. Аз чупа тук всички дърт. Кво чупиш? Дърта. А, дърта. Гледай да не изтича лавата, защото са много грозно. Не. Някой ми писал в скайпа. Аре, е така. Я го погледаме от тук така, какво става. Добре става сега. За начало, така, то не е начало, втори епизод е, не трябва да правим клипа много голям. То сега не знам точно колко минути е само. Около 10 мисля, че. Ало е няма значи. След около... сега часа е 7:30. 8:25 може би. Без 15 обърках се. Без 15 може би. Да, да. Пърши кабо в тома. Така. 21. Кой да върши едно, сега ще покупа малко. Ето моята кирка. Аз имам да. Аре ще искам от твоята кирка. Оф, и вау, че бъргах така. О, паднах! Стига, бе. Оп. Извинявай се за чита. Но и вали сняг и направо. Сам пишат по скайпа.
Е, стига, път какво съм ход. Ще няма да го пускам. Е, така. Е, има доста. Стигаме само, изгоряхме на 3 калсо. Ако ми пише отново. Вау, лагва май. Да, лагва. Къде има лава? Имаш кобостон, ако имаш, я хвърли малко. Ето от тебе. Ей, къде оти? Добре, 17.